Това живот ли е, ми кажи? През тъмнора се правиш, че нищо не чуваш, нищо не ти влияе, докато седиш и просто умуваш дали все повече луваш от само себе си, плуваш в небозати води, се потапяш и се нахуваш. Там, където няма граници и норми, там, където не сме се още отговорни. Ключът към успеха, от към мечтите по проектата, да бъдем в аспекта предвид обекта на ракета. Страх от ежедневие, страх от чуждо доверие, от неприлично поведение, страх от себе си трепериме и гледам колкото можем да бъдем по-страни от всичко, което кара ни да станем по-добри. И за какво да даваме, щом не ни се връща? Защо съседът ни живее в по-голяма къща? Защо път някой да има, други да нямат, но като някой се стиска, другите разхищават. И всъщност колко ни трябва да сме щастливи, защо освен че хората и спомените ни са сиви. Стрес, агресия, силна депресия, параноична сесия от неравновесия. От всичко ни е наред, а под какво остава? Когато някой не спира да се съмнява, че може да се прецака, че може да бъде всяка, че може да трябва да се решава преди да се бяга. Защото никой не ни гони, всичко е просто в нас. Спираме само за да послушаме вътрешния си глас. Но лошо става, когато чуваме повече от един и постоянно разногласие със себе си се Кого да слушаме, кого да гледаме, кого да имаме доверие да бъдеме ли по-добри към другите, или добри да бъдем, значи да не се плати. Кого да слушаме, кого да гледаме, кого да имаме доверие да бъдеме ли по-добри към другите, или добри да бъдем, значи да не се плати. Защо наричаме се хора, щом търсиме изгора от другите, а може би един за друг да сме опора. А упорството няма нищо общо с това да искаш някой като те поглежда да свежда глава, да имаш подчинени, работещи на смени, да бъдеш ти добре за сметка ти около тебе и майната им на тях да ти се крак, брат. И не дай да се страхуваш от обрат. Cause I have stress.